И сега при мен в студиото е господин Иван Ченчев, депутат в 44-то Народно събрание от парламентарната група на БСП за България. Господин Ченчев, добър вечер. Добър вечер. Радвам се да ви видя в нашото студио след един напрегнат парламентарен ден. Аз се радвам винаги на вашето покана. Много ви благодаря. Според вас всички тези мерки, които правителството разреши и те влизат в сила от петък, ще решат ли проблемите? Вижте, това са едни мерки постфактум. Да. При абсолютната апатия и, разбира се, безотговорност, която беше обзела управляващите по време на летните месеци. Ние предложихме в парламента гласуването на бюджета да не се състои, да бъде спряно, за да може да се запише в този бюджет парите, които се обещават така гръмко от премиера, да бъдат записани, да бъдат всъщност на хартия поставени в този бюджет. Защото сега имаме само гръмки обещания и никакви мерки по отношение на това да фигурират те в бюджета. Но вие видяхте колко бързо беше приет този бюджет. Единствената разлика, знаете ли, от както този 44-ти на парламент съществува, единствената разлика е това, че този път не седяхме до нощите, за да се крие управлящото мнозинство от хората. Мисля, че имаш само едно заседание до 8. Две. Да. Две. В два дни беше до 8 часа вечерта, но на фона на заседания, в които сме гледали бюджет до 3:30-4 сутринта, мисля, че сега беше по-нормално, но не беше нормално, естествено, не само този път методиката на приемането на бюджета, не беше нормално мълчанието от страна на входиралите този бюджет, сиреч на управляващите. Те какво ли не направихме? Да. Как ли не се опитахме да ги подтикнем към дебат? Е такъв, господин Колев нямаше. За тези два дни в Българското народно събрание представител на управляващо мнозинство се качи на трибуната само два пъти. И от тези два пъти, това бяха два пъти процедури за удължаване на времето. Обаче пък днес управляващите мислят, че така бяха много доволни от едно изказване на господин Веселин Марешки, който ви предлагам сега да чуете част от него, защото разбрах, че не сте били в залата в този момент. Ето сега ще го чуете. Вчера, когато разбрах, че точката за свикване на Велико народно събрание е внесена за разглеждане в българския парламент. Както разбрах, че и хора от БСП са го отбелязали, аз не присъствах в залата. Веднага ще ви обясня защо. Новчев маратонки и тръгнах из страната да правя кампания. Защото очаквах, че отиваме на избори. Успях да стигна само до Пловдив, между Пловдив и Стара Загора. И с учудване разбрах, че Корнелия Нинова и БСП за България всъщност бетонираха Бойко Борисов и ГЕРБ на вас, като не гласуваха проекта за Велико народно събрание и дългоочакваната оставка на Бойко Борисов и правителството не стана факт. И се наложи да се връщам сега да ви ги казвам тези работи, вместо да правим избори, след оставка на правителството всъщност се оказа, че уж големите опозиционалисти, опозиционери, всъщност вие бетонирахте отново за пореден път ГЕРБ и Бойко Борисов на вас. И така, това беше малка част от изказването. Как ще го коментирате? Вие сте закрепили всъщност ГЕРБ и това наистина е много странно. Господин Колев, намираме се в телевизия. Да. И то много уважавана и гледана телевизия. Иначе ще си остана само с усмивката. Да. Просто няма нужда от никакъв друг коментар, освен една иронична усмивка, но все пак ще ви кажа. Първо, този човек не за пръв път говори по подобен начин и между другото, откакто е присъдружен на ГЕРБ и на управляващото мнозинство, единствената му цел е да говори срещу БСП. Всъщност обаче, нито една дума, твърдя, не е излиза от устата на Марешки. Тя е вкарана там от други хора. Той просто прокарва линиите и идеите на други хора. И
разбира се, тези на управляващото мнозинство. Нека да знае българския народ същата риторика, която чухме, вчера я чухме от госпожа Десислава Атанасова. Същото нещо, че ние сме бетонирали, видите ли, статуквото, забележете, даже тя го нарече статукво. Защото сме гласували против това да се свиква Велико народно събрание. И сега ще ви кажа. Аз вчера, по повод думите, които каза Десислава Атанасова, и сега същите думи, които казва този човек, сега ще ви кажа, че вчера се качих на трибуната и направих следната процедура, всъщност отрицателен вод. Всеки народен представител има право да каже защо е гласувал отрицателно по дадено предложение. Видях и гледах ви вчера точно на този... Всъщност, всичкото, което се случва и това говорене, тази риторика е, може би, едно от най-лицемерните неща, които виждам. И тук тази колаборация между ГЕРБ и ВОЛЯ. И начина на говорене. Защото, ако те бяха искрени, ако Бойко Борисов беше искрен, с това, че той ще си подаде оставката, този човек щеше да дойде в парламента вчера, да строи всичките си кукли на конци министри, които да седят там в кошарката, както се казва жаргонно в парламента, мястото на министрите, всичките да стоят там и Бойко Борисов да каже пред Народно събрание, респективно пред българския народ, ето я оставката. Той и го ако е правил веднъж. Не, то, ако си беше спазил това, което уж беше обещал, че ще направи, той трябваше да дойде и каже, ето е оставката. Ако вие гласувате за това да се свика Велико народно събрание, ето е оставката, депозираме. Такова нещо не видяхме. Не само. По време на целия бюджет ние не видяхме правителството. Да. Ние не видяхме вице-премьери, ние не видяхме премьер. И то в условия на криза. Ще ви кажа, даже че... при приемането на бюджета на държавата за следващата точно година. Точно така. И ще ви кажа, че на фона на това знам, че сме в тежка ситуация заради коронавирус. Но всички държави са. Почти всички по света. Една от тях е Канада. В Канада в момента, въпреки че имат много повече случаи от нас и държавата е затворена, парламентът на Канада заседава всеки ден от седмицата делнича. И всички присъстват, нали? Всички присъстват. А всеки ден премиера на държавата отговаря на въпроси на опозицията и говори за мерки. Всеки ден. Добре, как приемате това гласуване онлайн? Това е спасителния пояс, за който вие даже мисля, че изпратихте писмо до Конституционния съд да разтълкува това. Точно така. Да. Включително изпратихме писмо до... даже аз така публично го направих от трибуната, връчих на министъра на здравеопазването на господин Ангелов питане да ни обясни има ли то информация и да ни даде такава. И вкарвали ли са заразени депутати или депутати, които са под карантина в пленарната зала. Защото имахме и такива подозрения. И аз ще ви кажа откъде дойдоха те, тези подозрения. От самите депутати, които си обявяваха в Фейсбук страниците и че в интернет пространство, че се карантинират или пък излизаше такава новина за тях. Така че и ние видяхме такива хора в залата. Отговора, който получихме, не се нуждае от коментар. Ако ние имаме сигнал, да го кажем. Ние го казахме. Добре, вие предприехте и една друга стъпка, която също е доста критикувана. Става въпрос за това, че ваши депутати ще се включат като доброволци заедно с госпожа Корнелия Нинова в борбата с коронавируса. Аз не мога да разбера доводите на критиците. Няма как да ги разбера. Нека да знаят зрителите, че ние имаме така възможността да се включим в доброволчеството, което според мен е задължително за всеки български граждани, който дори тези, които в момента нямат работа. Вие може да се включите там, където е необходимо, където да. И точно това исках да ви кажа, че ние това ще направим. Например, аз в моята област питал съм откъде има най-много нужда. Да. Дали от болница, дали от РЗИ, дали от социален патронаж. Какво се оказа? Чакам, ще ме информират най-късно в понеделник и мисля, че от вторник. Храна да разнасяте. Не казвам, че трябва да бъдете в самата болница. Със сигурност ще го направя. Аз не знам защо, откъдето имат нужда от мен, аз съм готов да се отзова. Но какви критици и защо, просто не виждам. Мисля, че прекаляват. Прекаляват. Някои хора наистина прекаляват. Добре, а от вашите опоненти ще помогнат ли в борбата с коронавируса? Нямам представа, не можем да отговаряме за тях. Не съм чул такова нещо. Ние действаме спрямо нашата съвест. Поне аз за моята мога да гарантирам.
Добре, вие днес гласувахте и закона за радио и телевизия. Там има доста интересни неща. Господин Колев, днес гласувахме една директива европейска, да, която, да кажем, че защитава повече българските деца. Mm-hmm. От видеа с съдържание, знаете за какво говоря. Отделно от това от нерегламент... Само да кажа, сайтовете с видео минават под контрола на Съвета за електронни медии. Да. Mm-hmm. И това също. Това е европейски регламент. Трябваше да се вкара в България. Има някои неща, които може да се пипнат, за да е в друг вид. Това е първо четене. Това е първо четене. Не е влезнал големия закон за радио mm-hmm. и телевизия, този, който трябва да уреди много неща. За който говорихме много, да. За който много говорихме, не е влезнал. Може би имаме така поне надежди, че до края на годината ще влезе. Въпросът е защо нашия обаче, който ние входирахме, когато говорихме за фонда за радио и телевизия, който го има в закон, забележете, от 99-та година, но той не функционира. Тогава трябваше да се събира фонд, който да издържа... Не, той го има в закона, да, от 99-та година. А той не работи. Защо не работи? Защото управляващите не го ползват. Защото изобщо не го ползват, тъй като ако го ползват, трябва да сложат там средствата... Да се отделят средства от държавния бюджет. Не. Според мен не го ползват, защото е много по-лесно на премиера да държи на каишка, да кажем, да, образно казано, или от него да зависи, разпределянето на средствата за националните медии. Добре, пак се върнахте на 8 лева субсидия. Да. Премиера беше казал 1 лев. Премиера беше казал, мисля, че беше направил предложение на миналия бюджет. Да. Сега къде му е предложението? Не знам, аз помня като влезе в парламента и каза... Вижте, ние сме принципни и последователни. Да. И в тази посока също имаме своята позиция. Ние казахме тогава, че да, 12 лева са много. Казахме. Най-чинно си връщахме това, което дължим на държавата. Бяха удържани пари, да, от субсидията на БСП. И сега... Но това е глътка въздух все пак като... за партиите. Значи това не е само, че е глътка въздух за партиите, според мен това е глътка въздух за политиката, за България. Не. Защото иначе просто хвърляхме партиите. Иначе политиката става зависима от много неща. Да. Най-малко. Да. Но най-интересното това, което приехте днес, е, че вече журналистите няма да имат така възможност и не са длъжни да обявяват даже и пред съда източниците на информацията. Ами, така е. Да. И... Сега да видим на второ четене. Разбира се, да. Аз ви казах, това е европейски регламент. Ще видим на второ четене, ще направим и ние предложения. Например, в този... До сега пред съда трябваше да се разкриват, но сега вече, да, не е необходимо. Но ще видим в този европейски регламент, примерно пише за повече европейско присъствие на... Mm-hmm. В сайтовете ни. Ние ще се борим за повече българско. Така е и другото, което е видеоматериалите, също ще бъдат под контрол, да, в сайтовете. Но, господин Ченчев, аз използвам вашето присъствие тук да поговорим малко и за един друг въпрос, който лично мен много ме интересува. Защо се получава така, че напоследък доверието в партиите започна да спада? Според социологически проучвания... Защото не са решени проблемите. Да. Защото за пореден път се прави бюджет на математическия сбор. Не се прави бюджет на политиките за хората. Той трябваше да има други цели, този бюджет. След три управления на Борисов. Нека хората чуят три управления на Борисов. Да видим резултатите. Ми толкова, да. Този бюджет трябваше да има, и разбира се, в тази криза трябваше да има и мерки за увеличаване на доходите. Работодателите признават, mm-hmm, че от началото на пандемията и на извънредното положение само 8% са се възползвали от 60 към 40 от фирмите. За какъв процент? А сега тези, които ще бъдат засегнати с по 27 лева или колко... Ама това са виртуални пари. Да. Оказва се, че няма ще никакви... ги получат чак 2022 година. Оказва се, че няма никакви пари, които са дадени, например, на туроператорите. Никакви, да, пари. А нали обещаваха? Ама никакви. Фирми затварят, хората напускат. Да. Нищо. Нула. Какво правим в културата с представите, свободните професии? Не стига, че хубаво, театрите остават с капацитет все пак, който, да, ще работи. Но артистите са с хонорари намалени не на 50, на 30%. Даже защото и по-малко. Е по-малко публиката. Даже, да, е по-малко. А тези са свободните професии. За тях какво? И кой?
И хората, затова, понеже се връщам към вашия въпрос, хората виждат, че да кажем една партия управлява 10 години и нищо не решава. Но получава възможност да управлява 3 пъти, разбирате ли? Това е абсурд. И сега Марешки казал, че БСП да се готви за загуба на изборите. А той за какво да се готви? Е, той дори при 120 депутата щял да вкара 6. Не, той с втора инстанция, с 4-те години затвор, не знам за какво да се готви, но със сигурност ще се готви за по-малко депутати или изобщо никакви в парламент. Но не е толкова важна неговата персона. Да. По-важно е това, което се случва. Бюджет, който е математически сбор. Сега ще ви кажа един факт. На бюджета 204 предложения от страна на алтернативата БСП. 204 предложения. Алтернативни. Да, и знаете колко? Ли колко са приети? Не. Нула. Излиза, че управляващите са някаква... не трябва да им се предлага нищо. Те са последната инстанция, всъщност в законотворчеството. Всичко, което те кажат, е правилно, въпреки резултатите, които са отвън. Значи, каквото и да правят, те са прави, каквото и да се приеме, те са прави, но каквото им се предлага от другите, не. Значи, и после казват, ама тя агресивна опозицията, ама то няма алтернатива. Не. Нито е агресивна, нито няма алтернатива. Вие не искате да чуете опозицията. Всъщност, вие никой не искате да чуете. И всъщност, майче господин Колев, то не е вие. Това е той, това е един човек и той кара джипката. Има ли пари за нови антикризисни мерки в бюджета, вижте, в държавата? Това пак е един много интересен въпрос. Аз ви благодаря за него. Оказа се, че 156 милиона европейски пари ще бъдат пренасочени сега за тези, които затварят в момента. Тези, които са в обхвата на рестрикции. Коригирам ви. Борисов преди малко е казал, пренасочваме 511 милиона евро в подкрепа на българската икономика и бизнес. Така той е казал българската икономика и бизнес. Да. Но 156 милиона евро се пренасочват за тези конкретно ресторанти, барове и дискотеки. Да. До тук добре. Само, че колко отиват за представителите на малкия и средния бизнес? Лекари и други, да. Всъщност имаме от днес декларация на хора, които се занимават с съвети по европейското финансиране и които казват и пишат до премиера даже, мисля, че защо взимате от малкия и от средния бизнес парите, които са определени за него, да, и ги пренасочвате там. Много е странно това нещо. Какво да прави малкия и средния бизнес в тази ситуация? Ами аз, като прочетох тази новина, ми стана така приятно, че много пари ще се пренасочат към малкия и средния бизнес, но вие казвате, че само за... Ами аз ви казвам, че март месец, 13 март се гласува извънредното положение, да се спомнете, и бяха обещавани пак едни пари, едни мерки. Сега дайте да видим само чисто и просто фактите. А те са такива. Този бюджет е... Множество фалирали фирми, много хора на борсата загубили своята около работа. Около 300 хиляди някъде прочетах, така, да. Това се случва с българския народ, с българската даже средна класа. Ние нищо не направихме за понятието работещи бедни в България, управляващите. Работещи бедни. Разбирате, това са над 1 милион. Това е страната на работещите бедни. Да, такова понятие в България. Има ли в друга нормална държава работещи бедни понятие? Няма. След като ние им предложихме алтернативните предложения, политики в различните сектори, които обаче са животоопределящи. Те са структурно животоопределящи за всеки един човек. И разбира се, казахме откъде ще дойдат парите. Най-малкото от това, че чрез предлаганата от нас система за прогресивно подоходно облагане ще да влезне в бюджета близо 1,5 милиарда повече. И не. Няма да взимаме от хората, както говорят от ГЕРБ, пари от тези с ниските доходи, повече пари. Напротив, доходите им се запазват. И на средната класа се запазват доходите. До 3900 лева. Но има едни в България хора, които взимат над 9000 лева. Примерно те са 50 000 души. Има и повече. Общо са 90, мисля, тези, които и повече. Е,
Те трябва да са солидарни с българското народно население. Така, впрочем, както господин е в цяла Чанчев, Европа. Господин Чанчев, така е. Каквото и да предложите, ние нали също гледаме заседанието. Вижте, да? И съвсем още един прост пример. ДДС на лекарствата. Да. Предлагаме да е 9%. Да, ама набирата ни... и виното е 9%. Да, набирата и виното е 9%. Но изкараха ни какви ли не. В следващия момент гледаме една Испания. 4%. 4%. Кипър, Унгария 5%. Нидерландия, Франция 6%. На лекарствата процент. Испания 4%. Да. Кой е популист? Аз наистина не разбирам техните тези, а всъщност няма и как да ги разберем, защото те се скриха от дебата. Те просто не си защитиха предложенията по бюджета. Не само, че отсъстваше правителството като такова да. И неговия водач, но отсъстваха тезите им, отсъстваха това, защо те променят и каква е целта на това, което те променят. Няма нищо. Обясняват 3-4 души от телевизорите, както... И тъй като времето ни напредна, аз искам да ви попитам и нещо друго, което много често си го мисля. Вие сте, се оказахте, може би, до този момент единствената партия, която има вътрешно партийна опозиция. Как се работи в тази ситуация? Защото много ваши колеги, 5-6 ли станаха, колко вече ви напуснаха, излязоха с предложения, които не бяха приети, естествено. Няма, не искам да коментирам бившите си колеги от групата, но те са колеги в Народното събрание. Това как се отразява на БСП? Ще ви кажа само, че всичко, което са искали те да кажат, са го казвали. И това може да се докаже по техните подписи, по различните предложения. Те са полагали подписите си и това го има. Аз се радвам, че след конгреса, след прекия избор, който между другото обори и още една теза, че партията е в лошо организационно състояние. Някои казаха, че... Тези дни господин Гергов се опита да направи някакво заседание. Аз ще ви кажа, но знам, че времето напредна, но няма как партията да е в лошо организационно състояние и ти да изкараш 85% от партията при положение, че за пръв път организираш такъв избор и по трудни достъпните места 85% от членовете на партията излизат да гласуват. Значи организационно доста добре е протекал този избор. По отношение на това, имаше забрана. Аз мисля, че нямат право областните съвети сега да се събират, защото повече от 30 души не могат да се събират на едно място. Областният съвет на Пловдив, доколкото знам, се състои от повече членове, което прави събранието нелегитимно. Но добре се работи в БСП в момента. Това ви беше въпросът. Това тръгна да ви отговарям, че сега няма опозиция. Или поне аз не виждам такава. Партията се консолидира след преки избор. Конгреса, на който зададахме и пътя, разбира се, и одобри конгреса тезите, и естествено Националния съвет, новия състав на Националния съвет. Аз съм член там за втори мандат и видях с очите си. Партията е консолидирана. Не мисля, че тук трябва да говорим вече за опозиции. Не мисля, че трябва да говорим за враг с партиен билет. Чакат ни избори и точно там трябва да насочим своето внимание. Аз като член на Националния предизборен щаб на БСП си имам... За това ще ви помоля следващия път да поговорим за начина, по който ще мотивирате хората да гласуват за вас и много други неща. Добре, с удоволствие. Но сега времето ни изтече и ви благодаря за днешното гостуване, господин Ченчев. И аз благодаря. Беше ми приятно. Сега е време за реклама и след това продължаваме.